Добър вечер, уважаеми зрители, на предаването Кота Спор. Правим го веднага след последния съдийски сигнал на мача Левски Славия, завършил с победа на белите с 2-1. Силно самозадачен, какво точно трябва да говоря. Седми пореден матч за Левски без победа. Като специално днес ми се струва, че Левски сам си би дуспата. Буквално, преносно, всякак. Левски игра добре до изравнителния гол на Славия. Имаше възможност още в началото на второто полувреме да поведе с 2-0, което според мен лично щеше да сложи точка на спора и Левски щеше да прекъсне голямата кошмарната серия от двубоя без победа. В началото на втората част сините получиха право да изпълнят дуспа, която обаче Ивелин Попов пропусна или Светослав Вуцов спаси, кой както иска така да го приеме. Факт е обаче, че не последва гол след изпълнението на Попето. От тук нататък общо взето започна отново ходене по мъките, за да се стигне до обрат в самия край на матча. 2-1 за Славия, 7-ма поредна среща за Левски без победа. Стана наистина много, много тегаво за сините. Лошото е, че и в този двубой Левски надигра своя съперник или пак казвам поне до изравнителното попадение на Славия. Каквото и да кажем след последните 7 мача на Левски, общо взето би следвало да се припокрива. Липса на изявен голмайстор, което довежда до пропиляването на купища положения и в крайна сметка се стига до такива резултати. Днес сините отново имаха не знам точно колко положения. До един момент от двубоя чух коментатора, че обяви статистиката. Мисля, че беше при 1-1 резултат. 15 удара за Левски срещу 15 общо удара за Левски. 5, ако не се лъжа, бяха точните. Славия 1 точен, 1-1. Славия 2 точни, 1-2. Не знам. Идва ми на къва това, което Станимир Стоилов каза на няколко пъти за футболния господ. Ако е решил да наказва Левски, наистина не мога да се обясня защо. Ушким всичко се прави като хората. Вече имаме стабилно управление в лицето на Иво Ивков, на Наско Сираков, на Станимир Стоилов. Работи се повече от професионално в клуба. Чистят се дългове, плащат се задължения. Но топката не влиза и не влиза въпреки всичко. Не знам, Жоро. Аз наистина не знам след такъв матч какво да кажа. Единствено, отново само да не забравя, едва ли ще забравя, но все пак до за пореден път огромен поклон пред синята публика, която въпреки студеното време, въпреки небивалата серия от лоши резултати, отново беше на стадиона, отново се запали фенерчетата. Много ми се иска тия фенерчета да не спрат да светят. И вярвам, че няма да спрат. Поне докато Станимир Стоилов е в този клуб, докато е управляван от легенда като Наско Сираков, докато има човек като Иво Ивков в клуба. Ето, направила е и невъзможното, знаем в какво финансово положение е Левски, да се намерят външни спонсори, да се осигури
лагер в Дубай. Наистина професионалисти от много висок калибър, от много висок. Може би трябва да се направи всичко възможно да се осигури един голмайстор от висок калибър. Как се осигурява? Като... Без пари? Не знам, Жоро. Еми за такива голмайстори от висок калибър, да знаеш, че се струват пари. Не знам как се осигурява. Аз за това как може би трябва. То не е може би, то трябва. Не знам. Нищо, ние как се състава е лимитиран, бе, Василия, според мен. Как се осигури лагера в Дубай, не знам. Не искам да дам. Лагера в Дубай струва примерно 50 000 евро. Примерно ти казвам. 100 000 евро да струва. Един голмайстор от висок калибър не мога да вземе за 100 000 евро. Съгласен съм. И не мога да му плаща 100 000 евро на година. Съгласен съм. Поне по 5 струват нещата. Поне по 5. И то относително. Но не това е, значи, просто съставя лимитиран от към качествени футболисти, които освен че са натрупали умора, според мен, бройката им не е достатъчно голяма. И има си закони и на спорта, и на физиката, и на физиологията, които няма как да се бори с тях. На практика едни 12-13... Факт е, че преследва и голям кръг. Значи това е безспорно. Не знам, такова нещо не съм виждал до сега, макар че от доста години се занимавам и не професионално, а след това и професионално със спорт и с футбол. Наистина серията е ужасяваща за вас. Но пътя е правилен, независимо от всичко. Това е моето мнение. Аз затова казвам, не трябва да се унива. Да, много е тежко, особено от този съперник, най-вече заради неговия собственик. Оттам не почна черната серия. Аха, сега беше да свърши до тук. Само, че тя се задълбочи. Между другото, като споменах собственика на Славия, умишлено не казвам името, защото не знам как ще се казва сега. Няколко пъти казва, че ще се прекръства. Не знам вече прекръстил ли се е не или. Много грозно впечатление за пореден път направиха изпълненията на вратаря на Славия. Само като знаем от каква фамилия е, най-малкото, с което мога да се го характеризира, е, че не му прави чест. Еми, дядо му е легенда на Левски. Една от най-големите. Една от най-големите. С много мачове, с много изяви, в националния отбор също. Баща му не е толкова, но не е по-малко популярен баща му. Баща му пък е отболен, тъп по-болен левскар. Вярно е. Вярно е напълно. Брат му също. Както и да е. Просто го отбелязвам, защото даже не се заслужава и да се впускаме в подробности по тази тема. Ама то не бяха снимки по... Ей, сега може и пак да се е снимал с таблото. Значи, според мен стана... Проблем. Да, сте го, Вуцов малкия. Според мен след летните победи се получиха едни свръхочаквания. Огромни свръхочаквания. Особено след победата на ЦСКА. Нали, ПАОК, това отпадане от Спартан, с което трябваше малко да светне лампичката, но и то беше под така, чертичката нещастна. ЦСКА, супер убедителна победа, вечният съперник смазан. Така. Какъв вечен съперник пъти? Ай, сте достатъчно ми е дигнато кръвното, и ти ме го дигаш. Защо не е ли вечен съперник ЦСКА? Какъв вечен съперник е от 6 години съперник? За това ли е големия проблем? Това ли е голям проблем, че се казва ЦСКА Тере София, обаче да влизаме пак в тази безумна глупост? Ими няма смисъл. Значи, то фактите този клуб фактите. Е изкупил емблемата на автентичния клуб и всичките му активи. А мога да я купил и 20 ансуда. Това си е твоя трактовка, Василия, значи мога да я купил всичко и играе на стадион Българска армия. Това е съперник на Левски от 6 години. Хубаво. Не знам как е, но било той дерби. Значи, защо не признаваш това, че е направено от юридическа гледна точка всичко необходимо, за да бъде приемник на стария клуб? Без значение дали е фалирал стари или не. Естествено, че не е стария клуб. Еми, ето. Еми, да, ама стария клуб е фалирал сега, какво да направим? Фалирал е стария клуб. Еми, фалирал. Явява се един нов клуб, който му изкупува активи. Да, колкото и да означават тези активи. Еми, именно. Макар, че тези активи еми, именно. Ето, стигаме до тук, че. Това е. Но изкупувайки активите, той бих казал юридически спортен наследник на стария клуб. Ти какво би казал? Не е стария клуб, не аз какво бих казал. Ти какво би казал, пак то какво е? Не аз какво бих казал. Юристите също биха го казали. Така, ти трябва да се фаща за неща, които тук сме и дъвкали вече не знам колко пъти.
Гледай малко. Добре, давай, продължавай. Какво да давам? Казвате, че след тази победа вече решихте, че се биете за титлата. Но в крайна сметка се оказа, че силите не стигат. Сили, късмет, както искаш го нарече. Сега сте доста далече вече. Не от титлата, дори от третото място. Пак твърде обаче, че Левски на пролет ще участва в разпределението на медалите. Значи големия проблем е, че от нова година едни 12-13 човека играят без грам почивчица. От нова година. Именно това ти кажа, че са лимитирани, просто като няма ресурс. Няма... Явно до там някъде бяха силите на Левски, до мача с ЦСКА София, победата с 2-0. След това нещо се причупи. Нещо се причупи. Всъщност това са същите футболисти, извинявам се, които изнесаха уникален пролетен полусезон, които спечелиха Купата на България, които отстраниха ПАОК, които надиграха, къде фанаха Лудогорец и го биха. Които отпаднаха супер нещастно от Хамрун. Същите, които направиха много силен есенен старт на новото първенство. Същите тези, които биха ЦСКА София с 2-0. Никой не мога да ме убеди, че те за една или две седмици са станали по-слаби футболисти. Ма не говорим за това, че са по-слаби футболисти. Казахте, че има физиологични, физични и спортни закони. Просто... Можеш една година да подреш едно и също темпо. Една година без почивка, това са 12-13 човека. Няма за това трябва повече по-голяма широка скамейка да има ротации. Естествено. Така както е Лудогорец, бих казал до някъде и ЦСКА. В сегашното финансово положение това е. Това е положението. Докато Левски не се стъпи на здраво на краката финансово, явно трябва да приглащаме и такива поредици. За съжаление, най-малкото феновете на Левски го заслужават това след всичко, което направиха за клуба. Но, най-малко те. Но аз продължавам да вярвам, че това е правилният път, по който трябва да се върви. Другия вариант е тип ЦСКА преди фалита, да се купуват знайни и незнайни чужденци, да им се дават големи възнаграждения и накрая хоп, удрям... Това е ясно, че вече някакъв да стане. Удрям екипенците. Това е ясно, че вече някакъв да стане. Още повече при това ръководство. Това казвам, това са двата възможни варианта. За да няма такива серии, трябва да отидем на другия вариант. Другия вариант го видяхме докъде. Ами ви сега всяка една болест има период на лечение. Вие сте все още организъм, който се лекува. Естествено. И това трябва да се възприеме, може би малко по-смирено да се действа. И може би... И да, тази победа над ПАОК малко, като че колкото да е наистина силна и добра за историята на Левски, рязко завиши очакванията, рязко почва да се мечтаят някакви невероятни неща. Ми не само Жоро, да. И до някъде изкриви представите за класта на отбора. Действително тогава Левски играеше много силно. Купата, ПАОК... Купата, всичко не е лайня ЦСКА там на Пардю, който го водеше, тогава може да ги... Няма значение, дама в полуфинала два мача биеш, не биеш, надиграваш тотално Лудогорец. Добре, ясно. Взимаш купата, след това отстраняваш, правиш пак си унимача. Така е. Но, просто два месеца на само месец и половина нещата... Съгласи се, че е нормално да са завишени очакванията, защото в крайна сметка говорим за Левски. Гледай го той цикъл, някъде до преди месец и половина, говорим на същите тези футболисти. Точно тогава, ако се сещаш, започна с гъстения цикъл мачове. Да. Това също е натежа. Естествено. Сини и същи футболисти, имате вече и контузени играчи, на които не може да се разчита, ключови. Имах те, които все пак влязаха, но просто с толкова ограничен състав, това не може да не се отчита. Всички искат да са млади, красиви и богати, но не винаги се получава. Така че, търпение, това е моето мнение. Ако питаш. Остават за Левски между 2 и 3 мача до края на календарната година. Най-вероятно ще стигне до 2 гостувания в Разград. Да се надяваме футболния Господ да погледне с малко по-различно око вече на Левски, за да се завърши
по подобаващ начин една наистина, бих казал, отлична година за Левски. Особено след това, което изживя всеки един привърженик на синия отбор последните години. Една така разкошна година. Ние го споменахме току-що. С печелена купа, с елиминиране на един от гръцките грандове, с две победи категорични над ЦСКА София. Ще е наистина хубаво феновете на Левски. Те го заслужават да получат и един подобаващ край на годината. Дай Боже да се случи. Дали ще стане, съвсем скоро ще разберем. От мен спокойна вечер. И от мен.